Най-голямата грешка при кредита – да искаш да го приключиш възможно най-бързо. Да, точно това. Когато теглиш кредит, срокът не е просто години. От него зависи директно месечната ти вноска. И това дали ще спиш спокойно или на ръба. Много хора избират по-кратък срок, за да върнат по-малко пари в края. Звучи логично, но е опасно. Защото най-важното нещо при кредита не е колко бързо ще го изплатиш, а дали ще можеш да го плащаш редовно всеки месец. Моята препоръка – по-малка месечна вноска, дори това да означава по-дълъг срок. Защо? Защото всеки един кредит можеш да погасиш предсрочно по всяко време, без наказания и без такси. Но ако вноската е твърде висока и нещо се обърка, банката няма да се интересува от плана ти. Кредитът трябва да работи за теб, а не против теб. Ти какво избираш? По-кратък срок или по-малка месечна вноска? Напиши ми в коментарите.